Значи, значи стана ясно, че е започнал така нареченото офертиране от страна на премиера Кирил Петков към депутати на Има такъв народ. Господин Тошко Йорданов каза, че в момента се водят разговори с трима или четирима депутати, един от тях е Кирил Симеонов. Вие като председател на парламентарната група знаете ли за такива разговори и кои депутати искате да привлечете към вашето мнозинство? Да, разбирам риториката. Тя не идва от нашата парламентарна група. Ние не офертираме, не купуваме и не раздаваме постове и бюджети за управление. Това е ясно и може би това е причината да се стига до такова напрежение в коалицията, излизане на коалиционни партньори. Може би те са очаквали такова поведение от нас, каквото имало до сега. Ние показваме ясно, че нашата политика не е базирана на тези неща, а базирана на общи цели и принципи, които отстояваме. Лъжа ли е тогава, че премиера всъщност се е срещал с този депутат от ИТН? Не мога да коментирам дали е лъжа, дали е имало среща. Не се казвам Кирил, така че не съм бил нито от едната, нито от другата страна на тази среща. Предполагам, че може да има среща, не мога да потвърда наистина. Това, което искам ясно да заявя е, че ние казахме, че пред държавата в момента има няколко основни приоритета. И ние имаме цели, които трябва да постигнем в този парламент. Те са на първо място приемането на актуализацията на бюджета, подпомагането на гражданите, на семействата, на работещите родители, на пенсионерите. Това е приоритет номер едно. Приоритет номер две, приемане на промените в закона за енергетиката, за да може бизнеса да получи своето облекчение за увеличената цена на тока. Приоритет номер три продължава да бъде КОМПИ. Както знаете, вчера внесохме вече законопроекта борбата с корупцията. И не на последно място, не трябва да забравяме, че до края на годината трябва да се приемат 22 закона, които да подсигурят получаването на 6 милиарда лева по плана за възстановяване и устойчивост. Това са приоритети, които не са важни за Продължаваме промяната, не са важни за Андрей Гюров, те са важни за държавата. И ние за това казахме много ясно. Това не може да се случи, ако в парламента няма мнозинство. И за това всеки един депутат, независимо от коя парламентарна група, трябва да се обърне вътре към себе си, към своя морален компас и да каже кои са важните неща за държавата и дали може да ги постави над личните интереси и партийните интереси. Много просто е това. Всеки депутат, независимо от коя парламентарна група, види, че това са приоритети, в които може да се припознае, е добре дошъл да осигури мнозинството в този парламент, точно за постигането на тези цели, които току-що ви обясних. Така че мисля, че наистина сме в етап, в който всеки трябва да се определи и да каже дали е част от статуквото и бившия модел, който ние се опитваме да премахнем, или е за това България да има просперитет, да вървим към една по-нормална, по-правова държава. Тоест, не виждате проблем, ако, например, има такива срещи за убеждаване? Абсолютно не виждам проблем, защото при нас винаги тези срещи, тези разговори са били поставени на ясни основи. Ние няма какво да крием. Ние заявяваме, както и аз заявих тук пред вас, кои са нашите приоритети, кои са нашите цели и всеки, който се припознава в тези цели, е добре дошъл да работи за бъдещето на България. Защо тогава не се срещате с тях явно? Тук да кажа, когато ставаше въпрос за Южен поток, той точно така се обърна към България. Защо не направите такива срещи открито? Казахте, вместо един по един да разговаряте с тези депутати в различни места. Ние разговаряме с всеки, който се обърне към нас и нямаме какво да крием. Депутатите на Има такъв народ се обръщат към вас, така ли да разбираме? Не само от Има такъв народ, ние се обърнахме и сме открити за разговори към всички депутати, които желаят да осигурим мнозинство, обединено не около постове, около бюджети, около изгоди, а обединени около цели и приоритети. Тогава възможно ли е правителство на промяната без Кирил Петков? Търсите ли 12-те липсващи депутата в разговори в парламента? Вие като председател на парламента? Аз на парламентарната група, да, не съм участвал до сега в такива разговори. Така че не мога да коментирам повече. Благодаря. Правителство на промяната без Кирил Петков.